Това си спри само за малко, да. Не. Пасен, чакай. Радока ме пити тогава. Мене няма кола да пита. Не го пита него, той ми е забранил изрично да говоря. Кой ти е забранил? Радоканов. Каква е причината? Какво те оплаши? Защо се отказва трансфера? Добре, ако Милен Радоканов разреши, ще говориш? Ще помисля. Първото му питайте него. Така, като няма информация, се появят спекулации и лъжи в пространството. Кажи как стояхме на сайта. Нали бехте изнали, че бил отвечен Жейнов, така че разпространявайте се, които си искате.